съм Билито и както виждате днес играем Skyblock. Не е поредица, тези, които съм ги взел открити, защото много бавен, ако не искам да почвам всичко от началото, така че да си отегля на ново, да го трия. Така че някой път като изгубя нещо, което е важно, си го взимам откъде. Не съм читър, нищо подобно, просто си ги взимам от креатив. Така да вземем малко камък, въпреки че имам много. Толкова ще изценя, вижте колко камък имам. 4 стака и 22 и сега станат и 43. Дървото тук да си сложиме. Тук така. Ще трябва камък. Това ще го направим малко по-дълго. Така, това не знам, що съм го чупил. Ще си го сложа така. Така. Мале. Ама го. Добре, поставям. Той тук нещата да сложат. Така. What the fuck? Creeper! Sorry, хора, че не говоря много, но сега няма. Така, чакай. What the fuck? Добре. Не е голям. Добре. Не, няма да ми стигнат. Аз и без това взема още доста. Така че... Нема стака, не ми трябва такъв запасни, като тук единствено и само едно не ми стигна. Така. Бам, още нещо. Това мисля, че стигам. Shift съм, защото така знам какъв съм некадърен. По-добре така. Така, да оградим хубаво. Ще правя някои доста неща и сигурно извън клиповете, защото ще е тъпо така тук. Мисля, че Skyblock не мога да си изтегля, не знам що. Не мога да изтегля Skyblock. Наведнъж ги има тук в това. Пък изимат много место в самия телефон. Тук и тук така. Това ще взема двата стъпа. Както си мисля, ще стане, защото така. Пак. Чакай, ще став, че
теста работи. Кой проблем стана клипа, надявам се да не... Да, добре. Време. Не, омага. Там долу имаше тези 10 блока. Тъй. Няма доста. Просто ще сложим ето така блокчета. Малко ще имам по-малко по-джидерски начин, защото не знам точно как за Minecraft Power, за което съжалявам, нали? Не знам точно как се прави картина и трябва да умръзна да ми дойдат сърца и такова всичко ще няма да загубя нищо, но съм чак толкова зле. Мога да ги играя, но не разбирам някои неща, които се правят с крафтинг tables, какво се правят и така нататък. Така че съжалявам за това, но просто не ги знам. Не ги знам факт е и така. Мисля, че е много по-хубаво. Това е хубаво. Fucking shit. Чакай, взема. Така. И така да направим тук правото. И тук ще си влизам тук. Чакай така. Долу си. Готови сме. Така. Или как съм се долу и как съм взел едното другото купче. Даже тук тези неща.
като само да има нещо. Тук ето. Добре, дома си бях оставил нещата, а парите не са чак толкова важните неща, така че горе ще се спавна. Тук точно не трябваше да е спавна. Но както и да е. Да съм... Не. Добре. Ще взема и ще сложа. Ето. Чакай. Много готово дърво ми трябва. Той не е порязано. То съм щупил. Нека да бъда, защото тук като гледам нещо да расте. Ще го сложим. Кирка. Хайде бе. Гледай. What the fucking shit? Кругай. Ладно. Шутка. Сега доста камък изгубихме, така че мисля, ето така, малко да покупаем. Много хубаво изведнъж дойде да го купчи. Вижте сега така. Вижте нещо се бъга, което това е яко, че и тук всяко че се бъга, но да дойде. Така шифно, защото нито така, докато не съм щупил дървото, нито си хабил от кирката. Това ми го каза ПФГ, той много неща ми казва, заради това няма да го направя градината тук. И ще направя с него, да го питам долу как става. Ще направим, той е доста много приятел в училище, ще се виждам, там може да направя. Така че ще събера сигурно стак и не знам. Както ви казах сигурно в един, не знам дали качи клипа, мисля, че съм го качил точно този клип. Значи, сервера ще правим с PFG, VaniVG, така нататък. Да, не знам кога ще го направим, може да не е скоро, защото Деси не може да изключи Minecraft, така няма проблема. Това така не знам, тя дали ще играем. Може се яви този сервер да лятото, до тогава ако е жив, лятото да се... Ох, добре. Аз мисля, че повече от 15 минути. И се оплаших. Добре, хората ще почекат за клипа, дядо се какво да така, дайте пането надолу, натигате, подсъдете се.